Следващия матч е в категория до 51 кг. Вторият. Днес и това ще бъде и последният полуфинал в категория до 51 кг. Тимур Кабдишов срещу Хансабой Досматов. Казахстан срещу Узбекистан. И битката започна директно. На тази категория и викат още муха. Тези двамата, макар че са яростни като мухи, особено по-низкия със синия екип Досматов. Досматов, той бие силно още повече. Той на това може и да разчита. Твърде нисък е той, иначе той трябва да разтърси своя съперник, да го извади от неговата концепция за матча, от неговия план за матча. Още повече, че е доста бърз боксера от Узбекистан. Сега ще разберем всъщност публиката, която подкрепа всички иначе отбори, завършващи на стан. Край на краищата, какъв им е произхода. Защото тук става дума за вече директна битка между Казахстан и Узбекистан. Но по всичко личи, че агитката е смесена. Добра, добра работа сега. Браво за тая категория. Толкова мощни удари. Не се среща всеки ден. Думата ми е за Досматов, разбира се. Не винаги обаче способен по-високия боксер с червения екип, а именно Кабдешов, да се изплъзне от ударите на Досматов. Много бърз е по-малкия на ръз от двамата. Виждате как сега отпусна леко. Мислих, че ще почне да го примава към въжетата, там да, ако успее да загради. Добре, сега пусна едно много добро дясно круше и то попадна точно, просто защото Кабдешов беше се открил от тази страна. Добре. Стигна го това. Ляво круше на Досманов.
Така, добра финта сега. Чудесно. Чудесно изпълнение още един път. Как добре се придвижва Османов. Да, просто един добър боксер. Нисък за тази категория до 51 кг, но толкова пъргав, че може да бъде също претендент за първото място на Странджа. А е техничен, просто неговият стил е такъв, че трябва да си голям любител на този стил на боксиране с апъркъти и с бой от средна дистанция, че да предпочетеш именно него в подбора на най-техничния, най-добрия, най-добре представилия се боксер на турнира. Обикновено това е българин, такава една тенденция има от много години. Най-техничният да бъде българин, а другите двама подгласници, т.е. жест към тех, макар че много, имало е много случаи, когато именно чужденецът е бил най-добрия боксер. Да. Добър боксер е и казаха. Много добър даже. С чудесни придвижвания. Така добър екземпляр от азиатската раса. Достигна го това, добре. Достигна го дясното круше. Още едно дясно круше на Османов. Сега леко го финтира, леко приклекна на едната страна. Колко тренировки трябва да направи един боксер, за да има такъв усет на коя страна да се отклони, така че да избегне удара. Милиони, бих казал, милиони такива движения. Много е тежък трудът на боксера. И не случайно при професионалистите е и добре платен. За най-добрите от тях, разбира се. Другите са принудени да работят и нещо друго, за да могат да свързват двата края. При боксолите от бившите социалистически страни все още този въпрос не стои така сериозно, защото държавата още се грижи за национално представяне. В края на краищата всичко това е предадено още от преди 30 години, че спортът е също и държавна политика, а и начин за дипломация. Не случайно и в бившето ГДР спортът беше на такава висота, просто защото това беше начина тази страна да получи признание по света и действително, благодарение на спорта, тя имаше дипломатически отношения с много страни, най-вече от Латинска Америка, а и от Азия. Благодарение и на спорта, разбираш, но те, тази Германия, както знаем, менталитета на германците е такъв, че държат много на качеството и на прецизната работа, така че и репутацията на продуктите на Германия, а един от продуктите е именно спорта, се ценеше високо. Включително и боксерите им. Да, чудесна работа. Още един път на боксера от Узбекистан. Леко се приведе, потопи се, както се казва. Ето, прави го още един път, но с потапянето си той пуска удари и не може да бъде обвинен, че... Да, още един път. Да, вече знам за кого
е прогладаващата публика, а именно за боксера от Узбекистан Дусманов. И той го заслужава. Не, че другия е по-слаб. Аз би го определил този матч като един от най-добрите на турнира. Траш. Да, ако победител е Кабдешов, боксерът с червения екип, аз мисля, че той наистина е боксер с много голям потенциал и той може, ако успее да се справи на финала с Ташкенбай, боксерът, който видяхме да побеждава в предишния матч, то той спокойно може да спори да бъде и един от призьорите на турнира за Купа Странджа. Но матчът беше много равностоен. И аз мисля, че ако и дадат и на боксера Дусманов победата, пак няма да е голяма грешка. На нова глас. Победител е боксерът от синия ъгъл. Да, боксер от Узбекистан. И двамата са добри боксери.